Здравейте! Днес ще разгледаме посланието на Таро като дневна енергия. Това четене е общо. Вие знаете, че в обща енергия изваждайте само това, което е за вас като лична информация. Дори и да е частично, то се надявам да ви бъде полезно. И сега, картите изтеглени за днес, това са четворка купи, умереност и 7 пентакли. Дневният съвет е: не взимайте окончателно решение, само защото днес не усещате ентусиазъм. Понякога липсата на вълнение не е знак за край. Тя е знак, че е време да погледнете по-дълбоко. Въпросът на днешния ден ще бъде: какво в живота ми вече расте? Защо аз не си позволявам да го видя? Ден на забавяне, на вътрешно балансиране и доверие в процеса. Възможно е да усещате апатия или неудовлетворение, но не бързайте да приемате това като знак, че нещо е приключило. Понякога душата просто има нужда от тишина и балансиране. В сферата на любовта не насилвайте събитията, наблюдавайте и действайте. Какво бихме още могли да кажем за сферата на любовта? Четворка чаши показва човек, който не показва всичко, което чувства, или човек, който е станал по-предпазлив. Защото неговите предишни преживявания е възможно да са го научили да не приема всяко чувство за истина. Умереността показва, че между хората има нужда от мекота, а не от натиск. 7 пентакли ни говори, че тази връзка може да не е непременно връзка, но необходимо ли е вие да инвестирате повече в нещо? Давате, има ли даването ви някакви дълбоки корени? Ако си необвързана, по-скоро вие имате един емоционален филтър поставен. Може би вече не ви привлича това, което преди ви е привличало. И най-важното е, сякаш вътрешния ви вкус се променя. Ако имате конкретен човек, комбинацията не говори за бързо развитие. Това е бавен процес, който трябва да се наблюдава по действията. Какво реално е посадено между вас? Не какво обещаваш или не какво си представяш, а какво вече е направено. Това е най-важното в въпроса. Преосмислете нещата. Ден на лечение и на емоционално изчистване. В сферата на парите резултатите идват с постоянство, не от бързина. Работата, това, което си посял и това, което расте, дори още да не му виждате плодовете, ще имате някакви резултати. Духовната сфера, върни се в центъра си, не поемай чужда енергия. Не изкопавай семето всеки ден, за да провериш дали расте. Довери се на невидимото. Днешният ден дава магията на търпението. Пожелавам ви всичко хубаво, скъпи приятели. Нека днес наистина намерите центъра си. Нека ви привличат нещата, които ще ви донесат баланс и хармония. Всичко хубаво от мен, да почистиме енергията. До скоро!